Добър вечер, уважаеми зрители! Ние сме от Бета Вета и днес ще направим едно предизвикателство. Скок в басейна. Скок в басейна. Скок в басейна. Добре, аз избирам Ice Bucket Challenge, Ice Bucket Challenge и Ice Bucket Challenge. Избирам това. Добре. Сейф. Сейф. Окей. Избирам това. Сейф. Окей. Макука. Сейф. Сейф. Oh my god. Сейф. Окей. Окей. Ще скачам в Не, басейна. хора, ще скачам в басейна. Долу ще скочиш. Добре, избирам и аз това. Не. Те това искам. Това беше едно, от което избрах, за това Ice Bucket Challenge. Не искам. Добре, Давай. аз избирам ето това. Ръпни де. Сейф. Ice Bucket Challenge! Избирам това. Как? Ще скачам. Не, хора! Долу ще скочиш. Не, няма да скачам. Сейф. О, не, хора, не изглежда добре. Ще скочиш. Давай. Окей. Избирам. Кое би избрала Гюла? Давай. Сейф. Сейф. Окей. О, Мали, май двете сме на едно. И двете сме на едно последно. Окей. Давай. Аз избирам. Скок! О, не, това беше третото, нали? Да. Ще скача. О, не! Трябва да скачам в басейна, хора. Да, ще скочиш. It was at this moment that he knew. He fucked up. Така, хора, ако това видео ви хареса, последете ни за още